Най-студеното населено място в света е Оймякон, разположено в Русия, където през 1924 година е измерена рекордна температура от минус 71,2 градуса по Целзий. Представете си какво е да живееш при такива условия. Но Оймякон не е единственото студено място. Верхоянск, също в Русия, през януари температурите варират между минус 44,3 градуса по Целзий и минус 54,9 градуса по Целзий. Якутск, известен със своите дълги зимни периоди, има средни януарски температури около минус 40 градуса по Целзий. А Улан Батор в Монголия. Там средногодишната температура е минус 2 градуса по Целзий, а през януари достига около минус 20 градуса по Целзий. Тези места не просто са студени, те предизвикват границите на човешките възможности и ни напомнят колко разнообразен и екстремен може да бъде климатът на нашата планета.